Някога трябва да спреш, преди да продължиш, за да забележиш красотата до теб. Това, което е на ръка разстояние, да погледнеш с други очи достъпното, което е останало отвъд. Виждаш колко е голямо малкото, което имаш. Улавяш момента, мечтаеш за това, което е на хоризонта. Останахме си вкъщи, за да се върнем у дома. Преоткрий България!